Здравейте, приятели! Днес отново ще имаме възможност заедно да разсъждаваме върху неща, които ме вълнуват, а вярвам мнозина от вас. Неща, които са ми направили впечатление до толкова, че си заслужава да ги запиша аудиоформат в Spotify, в YouTube или да ги напиша в социалната си мрежа Facebook. Така или иначе, аз спазвам един принцип, събирам такива бисери и накрая се опитам да ги издам в някаква книга, ако е рекъл Господ. Днешната ми тема е вързана с хвалбата, самохвалството и бих искал да го разгледам от различни ъгли. Забелязали ли сте колко много така наречените днеска инфлуенсъри всъщност промотират най-вече себе си? Сега признаваме го, някои го правят много умело и почти незабележимо. Други брутално, плоско и натрапчиво. И като че ли колко по-малко има какво да кажат или да покажат, толкова по-скандално трябва да бъде поднесено това, което показват. Сега, разбира се, самохвалство не е изобретение на нашето време. Социалните мрежи просто му даваха микрофон, камера, огромна публика. И в тази връзка днес размишлявам върху един стих от Притчи 27.2. Нека да те хвали друг, а не твоите уста. Чужд, а не твоите устни. И тук има много повече от това просто да кажеш не се хвали на някого. Първото, което прави впечатление е, че стихът не забранява похвалата, не казва не позволявай да те хвалят или не вярвай на доброто, което другите казват за теб. Каза нещо много по-точно. Не дей да бъдеш ти източникът на собствената си похвала. И тук има една любопитна градация в думите друг и чужд. Другия със сигурност не си ти, но може да бъде човек, който те познава. Чуждият може да бъде някой, който няма близо с теб и няма причина да те ласкае. Дали тук автора съзнателно търси някаква градация, трудно мога да кажа, но тя позволява една интересна мисъл. Колкото по-независима от нас похвалата, толкова по-голяма тежест има тя. И тук започва нещо интересно. Похвалата придобива особена стойност, именно когато не можем да я контролираме. Ако аз кажа аз съм добър човек, това всъщност доказва твърде малко. Ако хора, които са живели и работили с мен, кажат той е добър човек, вече им е свидетелство. Още повече, ако го каже човек, който няма причина да ме ласкае. Тогава вече нещата придобиват тежест. Следователно, притчата сякаш поставя един прост критерий пред нас. Не разказвай какъв си. Живей така, че другите да имат какво да разкажат за тебе. Този прочит е много по-дълбок от обикновеното наставление срещу самохвалството. Има и психологически момент. Самохвалството често е опит човек сам да произведе признание, което не получава отвън. Затова понякога зад него не стои толкова на пръв поглед огромно самочувствие, колкото несигурност. Човек непрекъснато трябва да напомня кой е, какво е направил, колко е постигнал, колко хора го уважават. Притчата ни предлага обратния път. Остави делата ти да говорят вместо теб и характерът ти да изгради твоята репутация. Имиджът се конструира, характерът се изгражда, а репутацията се придобива. Разбира се, репутацията не винаги е справедлива мярка за характера. Човек може да бъде погрешно разбран, може да бъде оклеветен, несправедливо оценен. Затова последната дума не принадлежи нито на собствената ни оценка, нито дори на мнението на другите. И тук много естествено ми идва един стих от 2 Коринтияни 10.18. Защото не този, който сам себе си препоръчва е одобрен, а онзи, когото Господ препоръчва. И тук градацията сякаш се завършва. Ако аз хваля себе си, това има малка свидетелска стойност. Ако ме хвали приятел, вече имаме свидетелство. Макар и от човек, който е близо до мен, ако е добро за мен, каже някой извън моя кръг, чуждия, свидетелство става още по-значимо. Но окончателният критерий остава друг. Какво Бог казва за мен? Не как аз изглеждам, а какъв съм и в крайна сметка как Бог ме вижда. И за да бъде спазен баланса, трябва да посочим една важна граница. Притчи 27.2 не означава, че човек никога не трябва да говори за собствените си постижения. Иначе апостол Павел би нарушил този принцип многократно.
Понякога трябва да кажеш какво си направил в свидетелство, в отчет, защита, биография, кандидатстване за работа или просто да дадеш необходимия контекст на казаното. Защо можеш да кажеш това? Самият Павел понякога е принуден да говори за себе си, макар и да го прави с очевидно неудобство. Разликата е между това да съобщиш нещо за себе си и да се възхваляваш чрез него. И още нещо любопитно. Стихът непосредствено преди това казва: не се хвали с утрешния ден, защото не знаеш какво ще роди деня. Притчи 27.1. Двата стиха са свързани чрез глагола хвалене. Получава се една чудесна двойка. Не се хвали с това, което ще направиш утре. Не се хвали с това, което вече си направил. Остави утрешния ден да покаже първото, а другите хора второто. И май точно тук е мъдростта на двата стиха. Човекът не е най-надежният свидетел нито за собственото си бъдеще, нито за собственото си величие. Вие бяхте с мене, Ангел Пилев. Радвам се, че заедно направихме това кратко пътуване. Моля ви, ако ви е харесало, споделете го, било в Facebook, било в Spotify, било в YouTube. По един или друг начин, аз се радвам, че бяхме заедно. Благословен и успешен ден!